От бранша се опасява, че макар сега да се предлага един по-смекчен вариант на ограничения за бизнеса, отколкото по време на третата вълна, при промяна на ситуацията мерките могат да се затегнат, а все още няма ясни ангажименти от държавата как ще се компенсира бизнеса. Понеже не сме съгласни да бъдем само ние изкупителната жертва, ресторантьори и хотели, включително казина, фитнес зали и всички, нали, където има масово струпване на хора, но сме ощетени от гледна точка на това, че цяло лято не се помисли как и по какъв начин да бъде компенсиран бизнеса. Мерката 60 на 40 се направи така, че да има 40% спад от оборота, тя беше с 20% спад от оборота и си беше работеща мярка. Ако това нещо наистина ще го продължават по същия начин, ние пък ще продължим да правим протести и стачни действия. В няколко града вече бяха проведени протести срещу ограниченията. В Русе се предвижда да има шествие на 7 септември с протестно затваряне на заведения и ресторанти за 2 часа. Вечерния час, след като бяха направени във Варна и в Търново, беше сменено от 22 на 23. Ще кажете, че нали, изглежда смешно, но все пак казвам, нали, вечерен час ли има този вирус, нали, че трябва да се работи до 23 часа само. Също така нощните заведения изобщо не могат да отворят, защото те отварят в 23 часа, а в случая те няма да могат да работят, така ще бъдат и игралните зали на казината, естествено. Така че протестите ще продължават. Начина по който се вземат наистина тези мерки, не сме против тях, няма лошо, нали? Но все пак не можем ние да бъдем изкупителната жертва, без да бъдем компенсирани от държавата. Настояваме се за това. От бранша ще протестират и заради скъпия ток за бизнеса. Реално погледнато тази борсова цена нас не ни устройва. Имаме си АЕЦ Козлодуй, той е направен с нашите пари, нали? Хората са се спестявали от своя труд даден и тази електроенергия не може да се изнася за трети страни, без да бъде удовлетворен бизнеса. Протестите ще продължат във всички по-големи градове в страната. Да не забравяме, че има една София, където вече можем да блокираме и министерства, можем да блокираме и парламент. Докато не си получим наистина компенсациите и начина по който наистина правителството трябва да обърне внимание на този бизнес, най-пострадалия бранш от пандемията от 2019 година насам, ние няма да спрем. На протеста в Русе на 7 септември се очаква да се съберат около 1500-2000 работещи в бранша.